И да, здравейте! Днес играем в един сервер. И аз съм мистер Джулиан, днес играем в един сервер. Може ще снимам епизоди с него. И да, надявам се да ви хареса. В момента има само 3 човека. Да. Так малко ще оцеляваме сега. Аз си открих село. И си го оградих. И да, почваме с в казино. Опа. Съжалявам. Ето. Да, телепортирахме на нова спаун, ето. И да, ето го нова спаун. Това е новият спаун. IP-то в описанието. Серверът е доста хубав. Препоръчвам ви да го играете. Доста е добър. Ето го тази шопа тук. Да. Сега отиваме на Warp казино. Това е Warp казино. Тук цъкате десен бутон. Опа, цъкате ляв бутон и да отива и готово. Ето, вижте. И да, това е казиното на дроп евент, на дроп. Тук е евента, заставате и тук и това ви пуска, ето както там също има. И да, сега отиваме на Warp Enchant. Доста ми хареса Warp Enchant. Ето, тук си прочетете табелите, няма защо да ги чета. Тук падате, тръгвате напред, ето. Лево, да, ето. И сега отиваме на Warp Food. Ето. Прасета, как се казвахте крави, не помня. И обикновени крави. Сега отиваме на Warp Brief. Ето тук по принцип е пълно с неща. И от тук си вземате материали, ама те са ги изкопали. Всичките. Warp Jail. Jail няма за сега нищо, майче, не знам. Да, е така се е Jail. Warp Jump. Опа. Да, ето го Warp Jump. Тако е. Да. А сега отиваме на Warp Mopare. Ето го тук. Отваряте си вратичката и трябва пълно с снайпер. И тук на Warp Парцел. Ето. Това май е много голямо, не съм виждал. Ето го пия, тук може следващ като планен човек, пълна скъпани, има си джумп, може да се пристъпите даже. Ето това много такъв капан. Warp Rules. Вие си прочетете и тук правилата. Ето
ранг, сцени, команди неизвестни. С тях се обърнете на Skype. Така, дай, ларпове, правила. Сега отиваме на Warp Shop. Ето го Warp Shop. Вие си го разгледате, къде е таше? Warp турнир. Ето Warp турнир. Не знам какво се прави. И ще... Мисля да свършим епизода, показах ви сервера. Не знам да го свършвам, не знам, ще видим. Все пак ще ви покажа тук малко. Да. Доста е хубав сервер, заедно 7.9, IP в описанието. Надявам се да ви хареса. Да, и тук тръгвате си. Ако искате да влезете в сервера, то доста е хубав, заедно 7.9, препоръчвам ви го. Но мен доста ми хареса. Да, доста ми хареса на мен. Препоръчвам ви. Доста е хубав, приятен е. Да, минало порт на някъде. Това е. Да, това е дропа. Ето. Сега отиваме да свършим епизода. Да. Да. И това мисля от мен. Това беше от мен и до